Не палете свещи, а запалете огъня на любовта в сърцата си. Здравейте! Аз съм Виктория. Не случайно започнах с думи на нашия духовен учител Петър Дънов. Напоследък в България се обсъжда въпросът дали да се въведе религия като задължителен предмет в училище. Има хора, които казват, че това е абсурдно. Дори са категорични, че в училище няма място за религия. Ето още няколко думи, изречени от учителя. Той казва: българин, космическият смисъл на думата е човек на духа. Сегашните българи имат важна задача – да поднесат на човечеството най-високи идеали – любов към Бога. От тези думи става ясно, че днес е много важно българите да се насочат към духовността. Ето за това аз смятам, че духовните въпроси не само имат място в училище, но дори това трябваше да стане по-рано. Необходимо е обаче правилно да се разбира какво е духовност и какво е религия. Двете неща са свързани, но на места се разминават. Духовността е свързана с понятия, които се намират извън материалното. Всичко, което се свързва с душата на човека и с дълбоките човешки ценности. А тук не става въпрос кой каква религия следва, защото за духовността няма религия. Това трябва да се обясни най-напред на учениците. Когато чуем за духовност, не можем да не засегнем въпроса за вярата. Вяра, че има неща, които не можем да видим с очите си, но те съществуват. Няма как да отречем съществуването на любовта, например. Тя няма материален облик, но управлява нашия живот. Няма как да не признаем, че има невидим свят, света на нашите души. Но за душата не са необходими скъпи вещи и вкусна храна. Душата се нуждае от ценности, чрез които да осмисли живота ни. Това е необходимо да се преподава в училище. Кои са човешките добродетели? Как е устроена природата? И как да живеем според нейните закони? За да има хармония. Всичко това не означава, че трябва задължително да се ходи на църква. Трябва да се знае, че духовността и вярата не се намират в храмовете, а в самите нас. Също, че принадлежността към дадена религия не ни прави вярващи и духовни. Много хора наричат себе си християни, само за да запазят традициите на своите родители. Ходят на църква, но не вярват в Бог. Да си християнин не значи не зависи от това колко често ходиш на църква. Често дори мислим, че когато си купим по-дебела свещ, има по-голяма вероятност да се чуят молитвите ни. Всъщност, не е необходимо да бъдем в храм, когато отправяме молитва. Стига да е изречена от сърце. За мен няма значение как ще наричаме въпросната дисциплина в училище. Има значение как ще се поднесе информацията. Не е необходимо да се пишат учебници с излишна и скучна за учениците информация,
която да ги отекчава, а да се възпитават в тях човешки ценности, да се дават уроци по братство и любов. Това трябва да се постигне в днешното училище на фона на толкова насилие, липса на уважение не само между учениците, но и към учителите. Освен това, не е достатъчно учениците да прекарват цялото си време в училище, в рамките на часовете, предвидени с възпитателна цел. Могат да се организират училищни посещения на места, където има хора, живеещи в недоимък, болни, домове за сираци и възрастни хора. Това със сигурност ще породи у младите хора чувство за състрадание и любов. Този начин на възпитание не може да се постигне в рамките на класната стая или да се опише в учебник. Един друг наш учител, Елиезар Хараш, е казал, че дори и редовно да ходим на църква, ако само веднъж обидим, критикуваме или нараним някого, няма да има никаква полза от нашите молитви. Преди години върху задната корица на ученическите тетрадки са били изписани 10 Божии заповеди. За тях също трябва да се говори в училище. Повечето хора днес обаче не разбират точно значението на тези прости и кратки изрази. За някои те може би изглеждат като указания, които имат за цел да накарат хората да ги спазват от страх. Но когато те се спазват от страх, а не със съвест и желание, това означава, че са нарушени. Целта на тези препоръки е те да достигнат до нашите сърца, да пробудим нашето съзнание и да погледнем навътре към душата си. Първата заповед гласи: Аз съм Господ твой, да нямаш други богове освен мене. В тези думи трябва да разбираме следното: аз съм това, което съм, и всичко останало е мое отражение. Няма нужда да търсите истината извън себе си. Вместо да се придържате към външни правила и норми, слушайте своето сърце и вътрешна мъдрост. Основното, което трябва да разбираме, е, че Бог се намира в самите нас, в нашите сърца и души. Те никога няма да ни излъжат. Втората заповед е: не си прави кумир и никакво изображение на това, що е на небето горе и що е на земята долу и що е във водата под земята. Не им се кланяй и не им служи. Какво означават тези думи? Не се привързвай към материални вещи и не позволявай те да определят твоята стойност и радост. Избягвай да поставяш хора или обекти на пиедестал. Не позволявай твоето щастие да зависи от материални неща. Тази заповед е особено актуална за съвременния свят, привързан към своите скъпи жилища и коли, зависим от бизнеса и парите. Стигнахме до третата заповед. Не изговаряй на празно името на Господ, твой Бог. Буквално това означава да не се използва Божието име без уважение и за произнасяне на клетви. С други думи, бъди внимателен с думите си и използвай енергията на Словото по положителен начин. Говори с уважение.
Влагай чистата си мисъл, защото думите имат сила и могат да влияят на реалността. Четвъртата заповед гласи: помни съботния ден, за да го светиш. Шестия ден от седмицата трябва да е посветен на почивка и поклонение на Бога. Като не трябва под това задължително да разбираме ходене на църква. Както стана ясно, Бог е в нас самите. Затова се казва: отдели време за почивка и релаксация, както и за свързване с себе си и природата. Почивай и възстановявай своята енергия, за да можеш да продължиш пътя си с яснота и баланс. Това някои хора постигат чрез практиката на йога, която има връзка с Божественото. Тя е предназначена точно за връзка между материалния и Божествения свят. Пета заповед: почитай баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Тези думи означават не единствено и само да обичаме и уважаваме собствените си родители. Земята, върху която живеем, също е наша майка. Затова е казано: уважавай всичките форми на живот и природните закони, които те поддържат жив и здрав. Грижи се за себе си и за околната среда, като показваш уважение към всичко живо. Шеста заповед: не убивай. Какво трябва да разбираме? Практикуването на ненасилие и уважение към всички живи същества. Не причинявайте вреда на никого, било то физически, емоционално или психически. Седма заповед: не прелюбодействай. Това ще рече: бъди честен и открит във всичките си взаимоотношения. Поддържа честност и прозрачност в комуникацията си с другите. Осма заповед: не кради. А това означава: уважавай правото на другите върху техните ресурси и техния труд, както и своите собствени усилия и постижения. Цени труда и усилията на другите, както и своите собствени. Девета заповед: не свидетелствай лъжовно против ближния си. Бъди честен и искрен във всичките аспекти на живота си. Избягвай лъжата и измамата, тъй като те водят до негативни последици. И десета заповед гласи: не пожелавай дома на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито вола му, нито каквото и да е на ближния си. Какво да разбираме под това? Бъди благодарен и доволен за това, което имаш, вместо да се фокусираш върху това, което нямаш. Преодолей завистта и алчността си, като се научиш да цениш и обичаш това, което вече притежаваш. Това бяха 10 известни на всички нас заповеди. Но ето и още няколко също толкова ценни и важни. На първо място, обичай ближния си като себе си. Прощавайте си един на друг, както Бог ви прощава. Молете се непрекъснато. Давайте милостиня тайно, което означава да се практикува безусловна любов към себе си и другите. Пазете се от суета и гордост. Суетата е вредна. Тя ни кара да не се задоволяваме с лукса, който имаме, а да искаме още нещо по-добро и по-скъпо. Яжте умерено и с мярка. Използвайте храната като средство за служене и милосърдие. Гответе с любов и внимание. И ще завърша отново с думи на учителя Петър Дънов.
Обичай съвършения път на истината и живота. Постави доброто за основа на дома си, правдата за мерило, любовта за украшение, мъдростта за ограда, истината за светило. Само тогава ще ме познаеш и аз ще ти се явя. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате, ако още не сте. Това ще помогне много на канала ми да расте, за което сърдечно ви благодаря. До скоро и ще се видим в следващия ми епизод.